рубриката "Тук живея" ще ви запознаем с Донка Михайлова, кандидат за втори кметски мандат на община Троян, издигната от БСП. Михайлова е била депутат от Ловешкия регион в 40-то Народно събрание. Тя разчита отново на доверието на избирателите, защото по време на нейното управление в общината са влезли евросредства в размер на 50 милиона лева. По време на първия си мандат екипът на Донка Михайлова е реализирал над 40 проекта в община Троян. Един от тях е водният цикъл, чрез който са обновени близо 7000 метра водопроводна и над 21 000 метра канализационна мрежа. С европейски средства е направена модернизация на местната болница. Реализирахме и една отдавнашна мечта – да довършим дома за стари хора в Добродан. Успяхме да зарадваме и младите майки в Троян с изцяло обновена детска млечна кухня. Трудно е да се изброят всички нови и хубави неща, които се случиха в Троян през последните 4 години. Благодарение на успешната работа на екипа на общината и разкриването на нови работни места, безработицата в Троян е спаднала от 7,5% на малко над 6%. Близо 300 са новите работни места в общината. Кметът не е просто висш чиновник. Предизвикателствата пред социалната му чувствителност са много. През изминалия мандат последователно подкрепяхме както предприемачи и местни работодатели, така и хора в неравностойно положение. По време на управлението на Михайлова са ремонтирани десетки улици, а инфраструктурата в Троян и няколко села е обновена изцяло. Реновирани са детски градини, училища, читалища. Управлението ме научи да надмогвам личните си чувства, да приемам чуждото мнение като добър съвет. Получих ценни уроци и проумях, че макар ситуации и хора да ни провокират, трябва да запазим силната си лична мотивация. Михайлова е категорична, че през следващия мандат ще продължи да работи за осигуряване на повече работни места, привличане и задържане на млади хора в общината, подобряване на средата и качеството на живот на хората. Стъпка по стъпка ще осигуряваме необходимите условия общината ни да се превръща в красиво място на предприемчиви хора с добро качество на живот. Донка Михайлова е категорична, че изминатия път и постигнатото и дават увереността да продължи напред. Купуването и продаването на гласове е престъпление.